Come up with an umbrella. Ще има било във вицовете, между другото. Тъй като ми каже някой, кажи виц, знам супер много вицове, обаче трябва да ми дойде от някъде темата. Тъй като ми каже, кажи някой виц и не мога да сетя нищо. Много шибано. Всичко хубаво, само дето ми лагва сега, дето ми е пуснат Google Chrome, ама... Той като стане. Трябва да го махам. Я дай да видя дали мога да си я пусна в... Spotify. Бя, заеби. Чакай, аз забравих, че не съм джунгъл, е. Фак! Защо си купих джунгъл айтъм, е, трябваш да почна с хилт. Пълен ретард. Се самоубия. Ще вземем гроба, е. Аз пак ще го вземам, а не е там въпроса. Знаеш, герой, заради това. Не, fuck it, няма да се баквам. Йоло. Просто остатък. Аре, първи левел в лей много малко бие. Сега ще отиде да си направи едно крапче. Всичко ще е добре. Въпреки че си обърках и си ръшнах джунгъл айтъм, няма да умра. На лейн, защото Вуконг не е кой знае какъв добър лейна. Той е повече за тимфайтове с спинтуина. Не може да те изнесе така на две комбота или да те полква постоянно. Може. Може, ама не е като Лисандра или Тимо. Те ми правят много лошо по принцип. Аз забравях, Орбан не са лансва ли? Кое не са? Ти вече не са лансва. Охо, аз вече забравих, че Саймон свърше някога. Ето стане. Идвам, господине. Умри. Ще умре ми. Нойс. Нойс. Взех асист. Ти си фризвал тоста по Еви, бе. Циганин. Не, бе. Тъпия Вуконг. Виж го какво е пуси. Само си фризва пред таура и сиди там. Мрях. Репорт. Сега си репорт. Точно на промоциите ли ми ще умреш, бе? Те повечето между другото са плат 3 нагоре от техния тим. Това е нереално, аз съм голд 1 в този акаунт. Това имаме много голям бомбър.
Чарес, Тома пуска се едно игра с главния си акаунт, дете плат едно, аз вече не съм никъл смърт си едно. Явно системата си върши работа, като играеш и да дига бързо. До конга ме минава малко по фарма, ма нищо. Мене сме минава с аз нищо не убивай, човек, пахто казвам. Къс един? Ооо, аз съм левел бихайнд, пак. Това не е фан. Ти зад мен си левел бихайнд, пак съм топ лейнер. Ти не е фан. Как флашен! Бах ти пусито! Ако джунгурен е. Изненадан ли си? Защото аз не съм изобщо. Фак, тъпия вукон се телепорта. Сега ще иска да ме би. Фак, майса. Браво. Ах, сиктир. Не, майса, ти ларда. Майса. Не, стига. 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 А, добре. Добре. Послушай, ма. What? Остай, мък. What the fuck, как ме остави да се тръгна? Бах ти баняка. Задминавам с левел, но аз го минавам с фарм. Мамарато ли? Да, 862. Та не знам, много ли? Аз не знам. Не съм си проверял моето. Мога да се райна с две дивизии, човек. Тоест да скипна на голд 4, на голд 3. Еми, късмет. Човек, то с много манери. Но с по-ново бил това. Това е Виктор, той почва супер нула билти пауър. Да бе, той знае, че стримва, нещо пък казал съм нормално. Ама не съм сигурен дали говориш за този дети играя с него или за Вуконга. Ако е за Вуконга, той едва ли знае. Защото е от Чешката република. Аз му показах на Вуконга как го правим в България. Рейпвам муга за тука. Фак, старвах си миньончето. А не, добре. Какъв име джунгора? Фак, Лисин. Какво стана? Що искат да репортват? Our journey.
Фак, не, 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 не. Пък ме избягахте. Обаче това с пъч си горя телепорта. О, тук! О, тук! Кой кого гони са? Сигурен. Аз съм нямам трябва трудна мана. Бедвай си Road of Ages. Мати. И Lich Bane или там Frozen Gauntlet. Да, аз се чуя дали, кой е по-хубаво? Гаунтлет или... Ми като цяло имаме достатъчно танки герои, май по-добре Lich Bane. Имам чувство, че ще ни трябва тоя демидж. Фак, сега ще вижда идеален момент да се телепортна, ама аз си го изхъбих. Та се ипа. Ще опитам да ромна мида да ти хелпна. Дали има ларт отгоре? Е, не, аз съм някой. А, не. Чай ще ти хелпна. С тези миньони, че става много сериозно. Истина. Дай убим Таора. Ето е пана много. И лишите тук. Ва, той имаше ред бъве, защо не отидах там? Е, се отиваме там. Много посадя на чека, много паска. Филимо? Ли си на някак? Филимо, не, не можах. Закъснях. Изгледих се за храба, то за това. Иначе можеш, 100%. Поне пръснах Вуконга по CS. Той иде, по фарм. Не. Добре. Майса. Маса! Махеса! Даже супер голям бърз демидж. Махеса! Фукал горя флаш от нищо. Ой, неко го виж, направо сигурно вече садва отвътре, ти кам. За шести път му гони до таура и му се измъквам на 100 кръв. Някакъв такъв ще го убия, настига ма! Смайт, и стъм. Не ти вика, ти спусни фото, бе. Кое? Там сигурно ти вика, ти спусни фото. Много има нещо такова. Как бе, всичко е преценено и няма никакъв лъг, бе. Everything is calculated. Yes.
Тъпто е, че не мога да се бия с него. Нямам никакъв демидж, не си билдвам. Имам телепорт. Да идвам ли дола? Е, не. Мисля да сплит пушна по-добре. Е, сериозно ли са те ще направите минени? Плас. Кой му даде ред бъв на тоя, бе? Този път ще ма стигне. Що не? Майса. Шигичка, той няма демидж. Като му видях билда и направо се отказах. Паска прекалено. Our journey. Добре, човек, неговия хитбокс на ето му е супер нереален. Да, знам. Трябва да го правят малко. Аз съм играл един път Виктор, човек, направо набих най-големия демидж в тима ми, след като бях финал 15 кила и имах само 5. И даже и не бях фул билд в 50 минутна игра. Не един дрейк ще вземем ли? Май ня. Чакам да скоча, ти идвам. О, идвам. Слони ги. Аре! Не бъди пуси! Найс! Загубих си топлиен тауъра, затова ама нищо. Четири кила или колко? Значи един на Виктор преди да дойде и три след това, добре. Аз пак ще го накажа този звук. Той Виктор май нищо не правя. Няма смисъл да си билдам още Magic Resist в момента. Не на мене. Ти имаш шилд. Какъв шилд, бе? От кюто. Зоба 160 демидж, той е съсед му би 800. Подробности. Пак шилд, бе. Не да се скилваш с левел? Той не са ли скилва с левел? Трябва да са скилва с левел на кюто. Не, с левел на кюто, аз ти говоря с левел на героя. Лиди си, какво правиш? Тук има гун склад. Гун склад, плиз.
Тази игра е толкова лесна. Дожнах близо 4 кюта, нали, си човек направо не. Те направо се отчаяха, човек. Направо? Ти човек, ако продължаваме, ти мисля... Не. Махме дай 29 точки.